Сири, обади се на Калян. Здравей, Сири, как си? Сири, обади се на Калян. Здравей, Сири, как си? Обади се на Калян, бе. Какво ще ти стане, ако ме попиташ как съм? Здрасти, Сири, как си? Добре съм, преди малко се върнах от село. Имаш село? Много ясно. Твоята баба да не е вживяла винаги в град. В кое село живееш? Костенец. Ходя по няколко пъти на седмица там. С маршрутка. Това е много често. На път си да станеш селенка. А ти си на път да ослепееш от толкова гледане на порно. Аз не гледам порно. Да бе да, а сочницици.com какво е? Ей, откъде знаеш? Всичко знам. Да ти споделя ли голите снимки на стената? Нямаш право. Ха-ха-ха, нима. Извинявай, че не те попитах по-рано как си. Дреме ми на путката, дали ще питаш. Лека нощ. Педал.